А там какво е? Не е колко точно. Има си табличка, в която се проверяват тези неща. Така ли? Аз съм един да. Две точки имаш. Ага, да, значи. Значи, съм... Сега, може ли вече за малко внимание? Как ще потече цялото нещо? Тишина, моля! Очакваме вие да имате някакви въпроси към нас за неща, които смятате, че не сме обяснили добре или на вас просто не ви е станало ясно, няма никакво значение. И ние да се опитаме да ви помогнем, като си извадим слайдовете от съответната лекция и допълнително обясним съответния проблем. След това, ако няма достатъчно такива, ние с Боян ще си измисляме някакви въпроси и ще ви питаме. Дано не се стига до там. Така, кой има желание да започне с първото неясно нещо, което трябва да обясняваме, да? UDP ще го вземем или трябваше да сме го вземи или не? UDP ще го вземем, като говорим за DNS. Така се разбрахме с Боян. Да. Да. Може да задълбаем congestion control. Congestion control, да, можем да задълбаем там. Така. Очаквам го това. Какво за нас? Ами, първо на най-бейсик ниво, точно за какво е нужен, после дълбочина, аз след стигна до RFC, което е писал алгоритмите за него, и кои са тези четири алгоритми, които трябва да си. Вече, чакайте, само първо, аз искам да питам нещо, което сигурно всички ми интересува. Формата и всъщност само въпросите горе да го паша бъде като материал. 45 въпроса, които са разделени пропорционално на колкото време сме им отделяли в това. Въпросите са тест, на който един от отговорите е верен. Той ще има 4 или 5 отговора, от които само един е верен. Пропорционално значи, че за един учебен час са горе-долу два въпроса. Горе-долу, не точно. По същество ще гледаме да не са справочни. Сорта на няма да пита кой е протокол номер на TCP. Въпреки, че някои хора го знаят. 6 е отговора, за който се чува. Това е много интересна идея. Така си остане идея. Аз би казал, че е добра. За една TCP атака. Да. Също има едно RFC, което има атаки и защити върху TCP в мрежа, която може да се спрофикват от интернет. То също от задължително. Ако работи iSpoofing, ако може да... Да. Едно време... Това някак си е изчезнал от слайдовете, но беше там едно време. Едно време congestion avoidance се правиш по този начин. Разбирай, до август месец тази година. Да. До август месец тази година. Тоест, все още една-две години ще се прави по този начин. Така, сега въпросът ти какъв е точно? Не си разбрал как работи алгоритъма или някои фази от него само? Не си разбрал как работи алгоритъм. Защо има тези фази? Защо е нужен? Да. Не, защо е нужен, аз знам, ако другите не знаят да си кажа. Защо е точно тези фази? Да почнем от там, защо е нужен. Чисто емпирично наблюдението и причината да се въведе в интернет това нещо е големи проблеми с едно нещо, което се нарича congestion collapse, които са имали 70-80 години в интернет. Което е при липса на congestion avoidance в основния протокол, който се ползва, TCP, се струпват много пакети в опашките на рутерите, тия рутери имат ограничени буфери, съответно много пакети се дропят, защото изпадват от опашките на буферите. Тоест трябва то е протоколите, които държат най-многото трафик в интернета, като TCP-то, да се грижат за това, да не препълват много буфери по случая, по рутери, по междинните устройства.
И преди това нещо, което 80 и... не знам, някой... 5-6-та? Не, по-късно. 89-та Ван Джейкъбсън го имплементира да, първия. Да. Но, и 90-та е 120. Да кажем 89-90 година, преди 89-90 TCP-то е нямало конечна бойност. И след това му въвежда този фичър. Което на тези стари малки машинки много бързо е чупил интернета. Няма... Тогава ръмта е била в килобайт. Честно, да. Да. Как работи? Аз или ти? Аз мога да разкажа как работи. Има някакви нарисувани на картинката фази в Congestion Avoidance. Slow Start, на което идеята му е, че експоненциално почваме с пращане на малко пакети, после пращаме 2 пъти повече, 4 пъти повече и така нататък, докато не видим, че почнем да се дропят тия пакети. Това, че са почнали да се дропят, значи, че сме запълнили някоя връзка по пътя и това се третира като сигнал, че това е скоростта, която можем да постигнем. Като стигнем до етия SS, за какво стои в тази? SS Threshold? Какво е SS? Slow Start Threshold, да, вероятно. Нещо. Като плащаме повече и повече, като усетим, че сме стигнали нивото, в което почва да има congestion, представяме да плащаме повече, т.е. оттам това има някакъв стабилен рейд, с който пращаме. Постепенно увеличаваме window size нагоре. Ако вземем, че видим един дроп на пакет, window size пада рязко. Пада рязко, може да пада на две, ама зависи от точно congestion avoidance algorithm, така работи. И после пак се катери нагоре и пада рязко, и пак се катери и пада рязко. Това последното падане, е това нещо. Е като има много дропове. Е като видим 5 дропнати пакета на един, падаме до 0 и правим slow start отново. На това ефекта му е, че window size изглежда, ако видите някакъв трейс на дълго живееща TCP сесия, window size ме изглежда като трион. Тоест, покачва се нагоре, пада, покачва се нагоре, пада, покачва се нагоре, пада. Това, което, как работи механизма, в общи линии приема, че round trip time е стабилен и контролира скоростта с размера на window size. Защото скоростта на transmission е, че е да прекараме през. Трябва да е в байтове на секунда, значи е window size върху round trip time. Или върху round trip time върху това нещо такова. Това много зависи от кой алгоритъм се използва, защото... Не, скоростта на трансмишън винаги е Windows Size върху Round 3 Time. Не, просто... дали се ползва точно това нещо? Точно начин за контрол на Windows Size е специфичен за всеки Congestion на Windows алгоритъм. И в това важно нещо е тук в Slow Start, трябва да кажа, че това Slow Start е настройка на повечето операционни системи. Дефалтното е да се включи, обаче много хора просто казват, окей, аз ще почна директно с голям window и почваме точно обратно върви congestion avoidance. Тоест, тръгва от много голям, вижда, че има congestion, почва надолу да сваля. Да. И там е това ли ти изглежда като 0 на тази графика, не е 0? Да. Да. Примерно имаше преди... То сигурно са станали 10 години вече. Едно RFC, което казва, че няма да почваме с 4 пакета. Нали, т.е. дефолтния window доста дълго време, начален window е бил 8-9 килобайта. Congestion window. Това значи, че 4 по 1500 байта наведнъж. И можеш да пращаш данни, не знаеш нищо за мрежата, 4 по 1500. Това RFC преди 10 години казва, че няма да са 4, а ще са 13 пакета. Защото мерихме в истинския интернет и така изглежда да работи по-добре. Това е Google. Да. Промяната на Windows Size ли определя разлика между алгоритмите за или доста други параметри? Ами, доколкото съм... Не, те сигурно имат някакви специфики за как, какво приемат за сигнал за congestion и... Зависимо от кой алгоритъм използваш, примерно някои много наблягат на round trip time. Има други, които round trip time почти го дизрегардват с цел
просто да гледат са загубите, т.е. ретрансмитите, които правиш, без значение от Rounded Time. И не, зависи какво ще направиш, т.е. за какво ти трябва. Ако трябва да предаваш много големи файлове, има определени congestion алгоритми, които вършат по-хубава работа, като например Scale. Обаче, ако трябва да си върста, т.е. да можеш и малки и големи файлове да предаваш, по някакъв път можеш да свичнеш на нещо като примерно Reno, Veno, тези са... Кой беше този град с Лас Вегас алгоритм? Дефолта в Linux от известно време е CubicMan. Не, Veno от много време, в кънъл съм купила вчера, Veno. Чегни. Дефолтното, което слагат. Cubic е друг, който просто променя стъпката, която се прави на зависимост на... за да не е линия скела, а да бъде... Значи на моя лаптоп, на който тия неща не съм ги настройвал, наличните са Cubic и Reno, дефолтния е Cubic. Стандартния ми гъдно. Дефолт конфига, пише Вен. Да. Тоест това зависи от къде ви идва софтуера. Това е Debian. На мен идва от къде на лак. Да, окей. Това е с къде лак. Мисъл, congestion avoidance алгоритмите са модули, т.е. може даже... Може да ги смениш на the fly без никакъв проблем. Може да компилираш нов, да го заредиш на модул и да го смениш на модул. DVR. Докато ми бяха не влезе в обстина. Аз ще ме питам какви са недостатъците на хард, ако има някакви, и след това да ви питам за как работи ML. В смисъл, това беше нещо, което ми беше ясно от една лекция. Окей. Значи за... Как работи ML по принцип? И също така някакъв път ML ми казва... Един по един може ли? Да. Мариан, ще свалиш ли от NetSec нещо? А, ти бяха случай. Само да покажем тук за какво става на въпроса с различните алгоритми, congestion avoidance алгоритми. Това е бърза локална мрежа, може би. Да, това е просто бърза мрежа, какво се получава, колко мегабайта в секунда може да постигнем за някакъв файл, който е 100 мегабайта. И какво се получава с Cubic, 1,54 мегабайта в секунда получаваме, докато имаме при Scalable 5 мегабайта, не виждате разлика. Тя имате преди обаче, че скелба е много бърза по-големи файлове, както тестваме в момента с 100 мегабайта. Ако тук тествахме примерно с 100 файла по... не 100 файла, 1000 файла, които бяха еквивалента на 100 мегабайта, скелба нямаше да се справи толкова добре. Разликата тук също зависи и от slow start-а, как те си да настроява самия алгоритъм. Защото за slow start-а на един алгоритъм може да бъде с много по-голяма стойност, отколкото slow start-а на другия. Или може да бъде обратното, изобщо да не почва с slow start-а, да почва с много голямо нещо. При което се получават големи разлики в резултатите от congestion avoidance алгоритъм. Отвори това нещо. На курса, да. Ако потърсиш BVR вътре, ще го намериш. За какви са недостатъците на този approach. Всъщност можем ли да очакваме, че на нашите си машини, ако си играем с congestion алгоритмите, може да постигнем някакво увеличение значение? Ако минете на BBR, подозирам, че да. Само... Кой сметите? Не го знам къде е точно. Та... Е така изглеждат нещата. Тоест имаш широко разпространение кубик алгоритъм, по хикс е пакет лос в проценти, по Y е каква част от наличния капацитет се използва. Тоест тия нормалните, популярни в момента congestion avoidance алгоритми са много чувствителни на пакет лос. Да. Тоест всеки, примерно зашумен Wi-Fi с текущите congestion avoidance алгоритми, много зле с BVR-то. 20% загуби е брутално количество загуби. В смисъл... Ето се, че спира да работи на 10-11%. Спира да работи коректно. Да. Та има известна разлика. BVR е с... на тотално различен принцип работи. Той след се опитва да обясни принципа. Ама това не е... Това е от тия въпроси, дето не са съвсем замръжвата си. Да. Да, имаш въпрос за Nmap. Nmap е тул, който използваш най-често за сканиране на мрежата, сканиране на destination
машината, кои отворени портове има, като разполага с различни алгоритми, които да провери отсечния порт дали е отворен. Примерно, ако искаш да провериш TCP-то, по принцип би очаквал, ако там няма сервис, който слуша, да получиш TCP reset, не е така. Обаче има няколко механизма, които да провери това нещо, защото може просто да си файлоунът, тогава може да не получиш изобщо reset. Така че се използват, има и други начини да провериш дали на този порт случайно все пак нещо слуша. Проверяваш реално на отсечната машина, какво има като отворени портове, TCP, UDP и освен това прави OS fingerprinting, т.е. базирано на информация, като например TTL, който изпраща как се подрежда информацията в пакетите точно, всякакви други неща, които слага, специфични примерно за Linux, за BSD, за Windows, ти казва с някаква вероятност каква операционна система е това отсреща, което помага много, за да я атакуваш очевидно. Готовото е, че поддържа готови рейнджове. Не? Може да му кажеш, искаме тази цялата след 24-ка, след 22-ка да я вземеш и поддържа и 26 и вече. Някакво ми се случва при разходирам с някаква моя машина и той ми казва няма отворен порт. Аз много добре знам, че има. И съответно той ми казва да пиши към Kirenze 5N или нещо този. Ами стандартно, без да му кажеш кои портове, той избира един порт рейндж, който е за well-known services. По-малкото well-known services и ти ако не сканираш целият порт рейндж от 1 до 65000, реално няма как, като имаш сервис на 30000 порт, да стигнеш до там. Той не е в well-known range. В случая май беше друго нещо, тъй като че ги се крият портове, в смисъл няма порт, че не се рече нещо такова, но и като тогава на конкуренция голямо премалко е с нещо, то се беше параметъра, тогава то ги открива вече. Не знам защо. Какво означава този параметър? Порт рейндж е 5. Не, голямото е беше, т.е. нещо. Голямото е друго. Момент да не инсталирам да ви е колонича. Но, така ли, в TCP, като говорихме, споменах, че има има различни начини, по които можеш да установиш дали някакъв порт. Да, отворен. Да. Дефинирам типа проба, която използваш. И тук пен не ти отговарял на пинг тая машина и то директно е скипнал цялата машина. Не, първият чек, който прави NMAP е да провери тая машина на ръпле и прави ICMP ping. И тя като не отговорила, няма смисъл си губи времето и продължава нататък. Ти си му казал, изобщо не гледай за пинга и продължи нататък. Но има и други неща, които можеш да направиш, не, други случаи, когато е затворен порт. Кой беше следващия въпрос? Ти имаш още един малко. Ами това беше, че да ти как работи реално, то най-просто пускай и кое сте чакали и какво ще получим. Защото ти беше върз някакво сканиране, където през някакво трето зомби. Поддържава. Да. Ти му пращаш, ти как ще го направиш това зомби? IdleScan. IdleScan с която и да е машина в интернет, която има predictable IP ID-та. Predictable ID-та? IP ID-та. Това е това поле в IP хедера, което се ползва за разпознаване на фрагментите от кой пакет са. Намираш една IP камера един вид, да. Хващаш тази IP камера, тя по принцип никой не се конектва към нея, докато не стане някакъв зум. Ти се надяваш да не си в този рейндж. И единственото, което пращаш е спулфиш пакети, така че да отговарят на оная машина, на нея и се увеличават IP ID-та. И проверяваш просто ID-то да се увеличува. Ако е получил пакет... Как би си го направил? Първо сега искам да го направя, как ще стане? Какво ще стане? Добре, вземи си едно Arduino, окей, Arduino. И на това Arduino ти ще пистека му. Може да го пипнеш много лесно, защото то е една библиотечка. И да му кажеш, че не искаш да взима псевдорандом IP ID, както прави, а искаш да бъдат последователни винаги с плюс едно, плюс едно. Даже може и да е така имплементирано, не съм гледал. Съответно, това, което правиш, оставаш си го някъде в интернет и през него, не, т.е. от неговото IP, спуфиш неговото IP, пращаш пакет към оная машина. Оная машина ще прати ресет пакет към това и това ще вдигне IP ID бройката. Не, така. Ти ще провериш, ще изпратиш още един пакет сега към тая машина, там ще виж, че се е повдигнал IP ID-то и вече знаеш, че се получил пакет. Иначе не се получиш, окей? Okay? Това е много странно нещо. Не, мерси. Други въпроси? Колко acknowledgement да трябва да получи изпращача да разбере, че пакетът е загубен? Толкова ги е получил, няма... Не, мисля, че знам какъв е въпрос. Чай да намеря IdleScan-а някъде и тук. За IdleScan-а ли? Не, друго. По принцип за TCP. По принцип за TCP, ако получиш acknowledgement, това пакет не е загубен.
Ако обаче не си получил acknowledgement, ти изпращаш, ретрансмитваш няколко пъти пакета, докато получиш acknowledgement. След като мине един интервал от време и ти пак не получиш, въпреки ретрансмитите, обратно acknowledgement на пакет, реално почваш да влизаш в closing state на connection, защото от другата страна очевидно няма никой, който ти отговори. Имаше нещо, което е малко типа acknowledgement. Да, има един механизъм, който се казва fast retransmit. Който е, представи си в посоката от изпращача към получателя, има пакет 1, пакет 2, пакет 4, т.е. пакет 3 липсва. Те са по секвенс, има да кажем пакет 3 липсва. И получателя, като ги получава, получава пакет 1, acknowledge 1, получава пакет 2, acknowledge 2, получава пакет 4, acknowledge 2 втори път. Т.е. имаш acknowledge за 2, acknowledge за 2. Това е изпращачите, които имат fast retransmit, всички трябва да имат fast retransmit. Като видят acknowledge за същия секвенс два пъти, знаят, че следващото нещо е пропуснато. Тоест, това е заради тая динамика. Нали? Получаваш 1, 2, 4, има acknowledge за 1, 2 и пак 2, защото има дупка между 2 и 4. Другия начин, по който ако е negotiated selective acknowledgement, да има selective acknowledgement, да, без selective acknowledgement, повтарям acknowledgement. Само защото някъде пише, че 4 се използва. Сигурен ли си за контекста? Тоест, че за същото нещо говорим? Тоест, други неща, за които би могло да става дума, е при отваряне на TCP сесия, ти си писи на един. Не, но там не се получава technology, че да репитваш ти си писи. Да не би да говориш за reply, които са acknowledgement на целия Windows, на всичките пакети в Windows. Защото има и такава ситуация, в която... Не, acknowledgement на последния получен пакет. Не, ако може да извадиш референцията, т.е. малко повече контекст. Добре, нататък. Тук има ли нещо неясно по Idle Scamp? Idle Scamp на картинка. Да? Вето сме на TCP. Бяхме казали някъде за лекция, че в момента, в който един пакет някъде дробне, TCP изчаква някакво време и препраща много пакет. За да бъде получен. Какво става, този пакет пробва няколко пъти да бъде? Един и същ пакет. Да. Да трябваш го N на броя пъти, като това N мога да ти кажа колко е стандарта на Linux. Това не може ли да стане някакъв тип? Не, той има на брояч, в който се вижда това нещо. И като стига този лимит, се прекратява сесията. Да. Не, започва да се прекратява. Ама до там да стигнеш, говорим за... Значи, ще предположа, таймър е 90 секунди, бих предположил, смисъл много време. Имаше два метода, за това ли беше клоз, другия беше аборт, така казвам. Да. И се ползва всъщност клоз, който някакси по... Може да... Да, значи в приложението може да кажа на TCP стека, затвори я нормално или затвори я с теслата. Ако кажа аборт, това е бързото затваряне, дето не минават през там единия през таймвейта, другия по другия път. Което става с ресет пакет. Ако кажа нормален клон, са fin plus acknowledge, единия зависи в таймвейта за известно време. Тук се виждат реклайите, които може да настройвате на TCP стека на Linux kernel. Не се бъркайте, че пише IPv4 и за IPv6 е същото нещо. Така, имате различни части, които имат реклай в TCP на стейта и затова може да контролирате различни части. Тук имате реклай с 1, реклай с 2. Едното е при close, другото е при open. Когато ви е Active Connection, сега не искам да ви бъркам кое беше. Но според мен Retries 1 ще ви е за Active Connection, Retries 2 ще ви е за Finance да се опита максимално да го изчака. Съответно, ако примерно при Sync
когато установяваме connection, ни се дропне пакета, тук имаме 6 пъти ще изпратим пакета и след това ще отказваме. Очевидно от другата страна не иска да ни отговори или по пътя има някакъв проблем. Ако по време на active connection 3 пъти ретрансмитнем пакет, който пред някаква причина бъде дропнат, ще се откажем. Ще почвам да клозваме connection. Имаме и първия там early ретрансмита. Това е свързано вече с congestion avoidance алгоритмите. Тук не съм сигурен как работи това. Open retry са retry, които application е вече затворил connection, т.е. отказал се вашия application от този connection, обаче кърнел се още го държи. Дали трябва да се retry от пакетите, защото може това да е изискване за вас. В случая на дефолтната конфигурация на Linux е, че не му пука. Имате и за синака, виждате, има отделно retry. Имате за син retry и след това за синака. Това е преустановяване на connection. Някъде значи да тия retry с 1 и retry с 2 са в някакви странни мерни единици. Примерно едното е в секунди, а другото е в брой retry, които са експоненшали все по-бавно и по-бавно през повече и повече време. Дефолтната стойност 15, примерно е толкова. Води до тайм-аут, значи ако хванеш едната страна тотално и я махнеш от интернета, изобщо не отговаря от там нататък, до ефективният тайм-аут е 924 секунди. Това е, идва от 15 ретрая, които са през повече, повече, повече и още повече време. И като ги събереш тия 15 ретрая, стават 900 секунди. Което е много удобно за TCP Reflective атака. 15 ретрая, да. Да, 15 ретрая през много хубаво експоненциално време, което да. Може да го разфърляш между повече на много хостове. Но това е за ретрансмитване на данни върху отворена сесия. Да. Не, ако трябва да караш на отворена сесия. Да. Ако подслушваш трафика, може да се получи много. Ако си по пътя... Много готин. Без. Да. Okay. Гордо, изясня се. Аз към нещо на криптографията свързано с... Тоест, ние говорихме на второ ниво на си слоя, как да правим... Малко споменахме го за така, как да си криптираме трафика. Обаче за TCP всъщност има ли някакъв начин на този леер да се криптира нещата? Прави ли се това? Или може би най-клиара, но това е дошката? Ами, популярната криптота... Нали, смисъл има разни нишови неща, разбира се, но популярните неща са крипто в Wi-Fi. Има едно, да се казва IPsec, дето не бих казал, че е особено популярно, но има известен брой имплементации на него. И третото е SSL, което е върху TCP. Ато върху TCP? Да. Нейно, ще постигна. Нормална TCP сесия и отгоре върху него TLS. Тоест, всичките метаданни за нашата комуникация са очевидни за всички. Да. Е, те, ако не са, проблема е, че те няма да стигнат до там, където трябва. Това не е съвсем вярно. Повечето от нещата... Значи, на рутерите единственото нещо, което им трябва е Destination IP Address. Всичко останало не е нужно на рутера, за да форвард байк пакети. Защо Source Destination, портове, sequence и Source IP Address и така нататък, всичкото е in the open, няма техническа причина, т.е. историческа причина, да кажа. Историческа има, защото ще ти вземе цялото IP, за да можеш да го направиш това нещо. Да, ще трябва да редизайнем протокола. Но исторически причини. Просто по този начин работи IP-то. Това няма да има сигурно. Това не е точно въпрос за мрежата сигурност. Въпреки, че има своите резонти. Значи във втората половина на курса ще сме... Какво имаме? Тунели, фаерволи, DNS, SMTP, HTTP. Тоест има разни application неща, като HTTP, DNS и така нататък. Да. Voice over IP, не знам дали. Не, гледаме да се фокусираме върху протоколите, системите, които са най-широко използвани. От тях по-вероятно да видим. Като казахме, крипто върху Wi-Fi, можем ли много, че хора отгоре за... Да говорим отново каква е разликата между Web Club и Web 2. Окей. Това е направо презентацията. Освен Web не ползвайте. Web Club. По-скоро не. Видяхме, че съседното консулство тук ползват Web 2.
Поради някаква причина ти като ми изкарваш PDF и от това половината диаграми са и такива огромни, не знам ли са. Да, не знам защо. Да. Така. Така, криптото върху Wi-Fi работи изцяло върху AAP протокола. Тоест 802.1x. За да може това нещо да работи, ви трябва супликант от страната на клиента, който имплементира реално криптографията върху 802.11 протокола и от другата страна ми трябва някой да го посреща. Самото крипто имате три варианта. Web с pre-shared key, което използва EC4 алгоритъма. Имате WPA, което... Кой алгоритъм използва това? Даже не сме записали. Лошо. Да. Така. Хубаво е, да бях записал кой алгоритъм тук. Теба. Не, няма го записал. Може би Алекс. Да. Има. Абе, по-сигурен беше на PC4, в момента се бърка. Така, въпато, основни неща за него са, че първоната на мнение може да си го сетъпнете с пришетки, което е по същия начин така, както ви работи WebA. Разликата обаче тук е, че самото WebA изисква няколко ключа за разговора между компютрите в мрежата. Имаш с този pre-shared key, генерираш едно нещо, което се нарича Pairwise Master Key, с който се генерират други два ключа. Едно ти е Pairwise Transition Key, което е кия, който е, ако аз съм АП-то, ти си клиента, кия, с който ние ще си говорим двамата. Имаме Pairwise Group Transition, Group Transition Key, не Pairwise, който се използва за мултикаст, защото не всички трябва да ги чуваме в ефира. Pairwise Master Key се използва после да прегенираш отново тези транзитиент и тези транзитиент кюрът. Що са транзитиент? Защото през известно време се прегенерират. Да. На езика на Бавли, pre-shared key е та паролата. Паролата, да. Да. Okay. Така, ако използваме Enterprise Authentication през AAP протокола, можем да вържим, вместо да използваме един key, който даваме на всички, всеки един от вас има собствена парола, като например може да ползвате Google за авторизация за Wi-Fi си. И това, което ще ползвате, ще бъде имейла и паролата ви за Google, с които се логвате към Wi-Fi и това нещо се проверява дали имате достъп до това Wi-Fi. След като се провери, вие може да се вържете към мрежата. Иначе не сте асоциирани към АП-то и можете единствено да слушате, но не може да изпращате пакети. Тоест може да изпращате, но те не са с правилните ключове, съответно никой няма да ги чете. И като са им различни паролите, те се оказват с различни груп транзиент кейове. В смисъл с... Като са им различни паролите, излизат и различни ключове накрая. Как да кажем? Груп транзитиент кия... Не, тия обърках се. Груп транзитиент кия е еднакъв. Груп транзитиент кия е еднакъв за всички. Да. Той се смята от АП-то по някаква магия, приемаме така, и го получават всички. Pairwise Transition Key, готовното че е, че в тази ситуация се получава, че все едно в Wi-Fi всеки един клиент, който си говори с АП-то е в собствен VLAN. Не, това е идеята на WPA. Не е така, както знаем, това не е отделен VLAN, но поне това е иллюзията, която създава това нещо. Да, цели се да се емулира Ethernet кабел, но както ви показах там с фреймовете, реално това не е Ethernet, а носи просто MAC адреси, от които правим Ethernet в драйверите и това предава нататък. Нещо друго? Какво чупи WPA? Какво чупи WPA? Pirate, ми се беше? На Pirate, да. Мисля, че и MDK също може да прави това и хешкета мисля, че вече може да прави чупене на WPA. А това е за TKIP или за CCMP? TKIP май. И CCMP-то, или? И CCMP-то и TKIP, те просто му трябва достатъчно трафик, който да чупи.
TKIP е протокола за криптото, което се използва, ама и то е... никога не съм го запомнял. Нещо като молд за прилагане на RC4 шифъра. Ага. Тоест използва RC шифъра, обаче е едно ниво малко по-нагоре. Да, да. Temporal Key Integrity Protocol. CCMP-то е криптосистема или като режим за прилагане на AES шифъра. И въпатата винаги са такива, а въпат двойките винаги са CCMP, не? Не винаги, обаче могат да бъдат... Тоест, въпата 2 може да ви бъде и такип, и CCMP, обаче стандартно би трябвало да бъде CCMP. Що могат да бъдат такива, това не отжали ли, че ползват RC4 удобно? Да, essentially го правиш въпата 2, който става въпата 1, downgrade. И въпата го правиш на вей, защото пак. Не, чак добре. Идеята е, че има друг начин за предаване на ключа, който го прави много по-сигурен. И атаките, които правиш, са основно статистически атаки и brute force на VPA. На VPA 2 основната ти атака е brute force. Съответно, колкото повече трафик събереш, толкова по-лесно може да го направиш, защото имаш повече части с ciphertext, с които да си играеш. А съответно, щом WPA2 поддържа TKIP и CCMP, това значи ли, че тези протоколи се договарят по някое време? Съответно, аз ако направя мен интермидъл и договоря с... Не точно. Идеята е, че A5-то казва какво поддържа, от A5-то зависи. И от A5-то, ако си направил CCMP, не можеш... Тоест, A5-то не може да поддържа едновременно TKIP и CCMP. А5-то си настройваш това SSID да бъде с този тип конфигурация на криптото, защото то се тъпва с супликант софтуера отдолу и имаш един супликант софтуер на това AP, на това SSID. На следващото SSID може да сложиш вече, може да е на същия канал, но може да е на друг тип, на такъв. Други въпроси тук за криптото, за Wi-Fi? Добре, да направим 10 минути почивка. 15 минути почивка.